Non, pas rien. Минутата е 14-та, центрен на ПАП 6, надалечна гледа, там Ласан и... Минутата на съперника от дясно по атаката, Габо схвърля сега към Костов, който валя. Върната топка назад към Елиаш, сега можеше да центри Елиаш, но там бе само Антон Огнянов на малко наказателно поле. Сега добър е шут на много опасна ситуация. Стои стената. Да видим сега. Станислав Костов е за топката. Може би ще пробва директен обстрел Костов. Шут с левия крак в предни позиции. Окупиров без проблем играе с... сега добър пас. Да видим Аяс сам също Росен. Аяс. Продължава да задържа Аяс. Преминава през двама играча Аяс. Да видим сега пас към Антон Огнянов в наказателното поле. Центриране по земя на Антон Огнянов. Габус сега. Добър пас на Габус към Антон Огнянов. Да видим какво ще направи Антон Огнянов. Добре намира Игор Джуман в наказателното поле. Джуман се нагласен на десния крак. Чисто Желев. Заслети се малко Игор Джуман и не успя. Сега Елиаш добре се включва за много, много добра атака. Веско Панев. Сега, може би Живко Желев, точно така, право в стената, обаче удара на Живко Желев, след което той центрира в наказателното поле и купил го в над всички. Веднага хвърля към Антон Огнянов. Антон Огнянов поема по левия фланг, разсяга надясно, където е Папшис, поема Папшис топката. Да видим какво ще измисли. Напредва малко, пас на Папшис към Елиаш Силва, който е в наказателното поле, центриране на Елиаш на втора града. Джуней Тали е срещу него. Спря се Крис Гади. Сега много добре Георги Динков разтегна надясно към... това трябва ли 1-0 за Берое? Не. Георги Динков разтегна топката. Пас надясно на Костадинов към Пламен Тенев. Владя много добре топката Пламен Тенев. Комбинира с Жунио Мапуко. Той ще навлезе ли в наказателното поле? Прави го центриране и там Крис Гади. Салим Киркак сега с едно докосване към Мапуко. Ще достигне ли Джуниор Мапуко до топката? Да, прави го. Преминава през играч. Стреля в близкия ръг. Може би след рикошета топката е отишла там. Но успях да видя добре. Все пак Салим Киркак го в удар. Салим Киркак там. Танко Дяков с глава! Директен обстрел играч ще навере, но защо пък не? Тимонов за топката, може би ще потърси директен обстрел, да видим. Да, точно така, топовен шут на Тимонов. Как за топката? Киркак, центриране на втора града, там Танко Дяков с глава. Павел Платков получава топката, пас надясно, където е Атанас Захиров. Захиров добро спиране, навлиза в преднаказателно поле, играе с Петков, той поема центриране на Петков и там Георги Костадинов открива резултата. В 84-та минута на матча, добра атака за Берое. Сега добре намира Салим Киркак. Салим Киркак какво ще се прави отново към Мапуко. Пред наказателното поле Мапуко навлиза в него. Да видим какво ще измисли. Продължава да задържа. Играе Пламен Тенев. Центриране! Засече Павел Петков топката. Салим Киркак отново ще центрира. В централната зона, там Иво Иванов с... Атанас Захиров в центъра, не отясно, там Мапуко с глава и това е втори гол. Атанас Захиров достигна една топка по десния фланг, центъра...